Дами и господа, намираме се в офиса на Алфа Тур и движение Ние жените. Срещаме се с госпожа Здравка Чимева, която е наша приятелка и партньорка. Госпожо Чимева, току-що се върнахте от Китай. Разкажете ни за вашите впечатления от тази страна. Ако трябва да разказвам много дълго време, но първото, което ще кажа, че Китай е страна, която е изградена от хармония с невероятно величие. И за мен това беше един културен шок, това пътуване. И наистина много се вълнувам, наистина нещо невероятно, което видях. Най-напред трябва искрено да благодаря на нашите колеги от Премио Travel, които организираха това пътуване, което беше великолепно и което естествено ще даде резултати за бъдещата ни работа. И да говорим за Китай. Какво? Китай е една огромна държава. Знаете, че е втората по население в света след Индия, че е четвъртата по територия в света. Китай е една огромна държава. Китай и китайците живеят в бъдещето. Това бих могла да кажа. Въпреки, че 10-дневният ни престой беше твърде кратко време, за да може да видим и да разгледаме повече от нещата, защото Китай не е само Пекин, Шанхай и Сиан. Китай има още много забележителности, но за нас беше истинско удоволствие, че можахме да видим естествено китайската стена, която е символа за Китай, и няма човек в света, който не знае за китайската стена. Казва, че това е единственият обект сътворен от хората, който се вижда от космоса, строен е в продължение на хиляди години, надграждане, дострояване, една наистина великолепна ограда, стена, която са направили, за да пазят Китай от нападение от нашественици. Но е помислено за всичко. 8 метра мисля, че беше широчина, височината е около 15 метра, но тези неща, който го интересува съвсем конкретно, може да ги прочете. По-важното е, че трябваше да усетим атмосферата в Китай, начина на живот, начина на самата храна, начина на хранене. И аз бих препоръчала на всички тези, които пътуват не само за Китай. В момента не е проблем да се вземе информация за мястото, където си. Има достатъчно описаници. Най-важното е, когато се отиде там, да се усети атмосферата. Аз с открито сърце мога да кажа, че съм впечатлена от Китай, от хората, от градовете. В тези 10 дни не видях, естествено и моите колеги, не видяхме никъде една огарка, не видяхме едно листо на улицата. Чист въздух, безкрайно много, или да не кажа 90% електромобили, не се чува шум на автобус, не се чува глъчка, спокойни хора. Не видях едно задръстване по улиците, не видяхме коли паркирани на тротуарите, не видяхме едно дръвче, което да не е обгрижвано. Невероятна държава с невероятни хора. И най-важното е, което ми направи впечатление, когато коментирахме там с колегите, и те са го осъзнали, те го правят, ние го знаем, но не го правиме. Държавата, това сме ние, мили млади хора, които сте след нас. Държавата сме ние. Вие, аз, те или който и да е около нас. Ако ние сме отговорни към всичко това, което е около нас, ако го пазим и съхраняваме, естествено и ние ще имаме древната култура. И не само това, ние имаме, но за съжаление или не предлагаме както трябва, или не знам какво не ни достига, но сме много далече от тази невероятна държава. Сега Алфа Тур Благоевград започва ли да предлага Китай като дестинация? Да, ние ги предлагаме тези дестинации екзотични, но естествено с наши колеги. Това са тежки дестинации. Те малко фирми могат да си го позволят, защото там има много неща за изчистване. А пък когато говорим за чартерните полети, естествено,
пак работим в случая като турагенти. Има едно преразпределение на пазара, което е нормално и всеки колега прави това, което му отърва или което е изгодно за него, но в интерес на истината повечето от нас работиме като турагенти с колегите, които правят големите маршрути. Остават броени дни до Коледа и до Нова година. Приключихте ли вече с записванията за тези празници или още има места? О, не, слава Богу, от миналата година вече има много ранни записвания и както има култура във всичко, здравеопазване, образование, хранене, аз с така удоволствие мога да кажа, че нашите колеги и нашите туристи вече имат практика да правят ранни записвания, което е изключително добре и за нас, тези, които продаваме този туристически продукт и за тези, които ползват този туристически продукт. Така че за Коледа и за Нова година нямаме свободни места. Всяка година движение Ние жените организират благотворителни акции. Тази година ще има ли пак нещо тук в Благоевград? Трябва да ви кажа, че всяка година без миналата година, защото не знам какви са причините. Имаше явно някакъв проблем, но не ми се искаше да се създават конфликти и не ни разрешиха да направим базара. Тази година сме написали писмо до господин Методий Байкушев. Чакам отговор, да се надяваме, че няма да саботират и провалят една инициатива, която повече от 15 години движение Ние жените реализира, която набра популярност. Една инициатива, в която се включват изключително много неправителствени организации и наистина се набират много средства. И то за хора, които наистина имат нужда от тези средства и помощта. Аз винаги казвам, че помощта не е един ден, помощта не е само за празници, хората живеят всеки ден през цялата година, така че всички тези неща, които ние ги правим, говоря за движение Ние жените, нашите редовни контакти с потребителите, с хора в нужда, би трябвало да се правят ежегодно. Но все пак това е една традиция и да се надяваме, че община Благоевград ще ни разреши да си направиме по начина, по който правиме до сега тази изложба базар. Аз това мислех, нали, знаейки, че през цялата година имате такива подобни инициативи. Тук сега може да кажем и за другите, които са. Те са много, те са почти всеки месец в календара. Да, ние имаме работен календар, който е одобрен от членовете на движение Ние жените. Какво имаме? Имаме наистина всеки месец. Аз много се радвам, че тази година се случи едно много добро събитие. Ние жените и нашето хоби. Пак е заложен в работния календар и на Ние жените и на музея, за което благодаря на директора на господин Кирил Алексиев и Райка Иванова, които са отговорните и основните хора, с които реализирахме тази инициатива. Естествено, това, което правим е Скребатно Бачево. Значи, това са неща, които от години работиме с тях и наистина дават много добри резултати. Сега имаме още една такава инициатива, която мен много ме радва. Това по-скоро е от нашата професия. Нали? Аз все пак работя в сферата на туризма. Изключително добре работиме с професионална гимназия по туризъм и много се радвам, че има млади колеги, които са готови да излязат на пазара, на туристическия пазар, защото аз не казвам на 100%, но има хора, които наистина знаят и могат да работят след като завършат тази професионална гимназия. И там вече, естествено, госпожа Димитрина Иванова е директор на това училище, която полага много усилия за цялостното обучение на младежите. Другото, трябва да погледна работния календар, защото наистина ние, естествено с военните, които правиме паметниците, посещаваме ловни места, дати отбелязваме, да не ги изброявам всички, но то за цяла година работния календар трудно бих могла да опиша какво правим, но правиме колкото можем и както можем и се надявам в лицето на господин Методий Байкушев, община Благоевград да подпомага тези идеи и инициативи. По повод благотворителния базар искам да кажа, че това не е хоби, това е кауза и ние го правим от сърце, правим го като
наш дълг, за да доставим радост на хората, които са в нужда. Но без подкрепата на общината, най-малкото едно съдействие, подкрепа, даже едно разрешение, подкрепа, даже едно писмо. Ние не искаме от общината нито пари, нито физическа подкрепа. За нас е нужно едно разрешение, да ни кажат къде може да го направят, да го направим и оттам нататък да ни оставят да работим. В името на обществото, в името на хората го казвам, защото никой от нас няма никаква лична облага от всичко това, което правим. За политиката питам ли нещо, или? Каквото и да питате, знаете ли сега, айде да се върна към Китай тогава, щом стигнахме до политиката. Аз бех силно впечатлена, че в Китай все още е в сила смъртното наказание за хора, които са обвинени в корупция. Преди 2 или 3 години имало един такъв случай с милиони или милиард евро, доказана корупция. Там все пак има някаква, и то от рушвети, има някаква граница, сега да не ги цитирам, нали, няма да съм точна, има някаква граница, но в момента, в който докажат, че въпросното лице, ние говорим за партийни лидери или там отговорни другари на високо ниво, е доказана, нали, тази сума, смъртно наказание. Просто се произнася се съда и много странно, че по време на екзекуцията естествено има разходи. Семейството на този, който е корумпирания, който е осъден на смърт, трябва да плати разходите по екзекуцията. Така че не знам дали трябва да мислиме за тези неща, говорейки за комунизъм, или трябва да си променим мнението и поведението и отношението към нещата. Нямам представа какво трябва да се. Добре, да зададем въпрос тогава така, не точно конкретно за политика, ами политиката в Благоевград и на къде върви Благоевград. Сега ново общинско ръководство, което тръгна добре, имайки предвид, че Благоевград беше на пауза 2 години. Как ви се струва на вас? Ами аз съм оптимист. Надявам се, вярвам, че ще се случат нещата, но пак казвам, ако жителите на Благоевград не осъзнаят, че този град е наш, мой, твой, на всички нас, ако не направиме нещо да се промени мисленето, няма да се случат нещата. Честно ви казвам, такава мърсотия в момента, такова безобразно отношение към околната среда, към градската среда, аз не съм виждала в друг град. Съжалявам, че го казвам. Имам чувството, че сме на дъното. И най-лошото е, че няма контрол. Ако ние сме писали много пъти, ако има едно решение на Общинския съвет и това решение казва, че който лепи обяви по стълбовете или не знам къде там по дърветата или не знам какво, ще бъде наказан. Как ще го накажем? Той си оставя телефона там, 0 покриви поправяме, друга екскурзия правим. Викаш го този човек и му казва, до 24 часа свали си оттам, нали, обявите, като не иска да ги свали, сваляш ги ти и ги естествено санкционира, за да може да се покрият разходи. Най-гадното е, че няма контрол. И още нещо лошо, което ми прави впечатление, всеки си мисли, че като застане на кметския стол или там някакъв началник стане, че света се върти около него. Ама с лека ръка, да не цитирам име тук на една госпожа, която се е взела много насериозно, се опитват да заличават това, което се прави с години. Ние имахме една инициатива Сливи за смет. Беше великолепно. Толкова много хора, толкова красиво. Преди няколко години решиха, че няма да го правят. Защо? Децата ходеха, чистеха училищата, района, дворове там и всичко останало. Никой нищо не им иска, просто трябва един чиновник да се размърда задника и да каже, да, направете го. Съжалявам, че го казвам, може би малко съм груба, но наистина ме боли заради прекрасната държава, където живеем, заради прекрасния град, в който живеем и заради прекрасната природа, която Господ ни е дал. Ами добре, тогава да завършим това интервю с... може би с пожеланията. Наближава нова година. Нека да сме оптимисти, нали? Да. Ами не, какво си пожелаете на вас, лично като човек, на вашата фирма, която е успешна и една от най-добрите в Югозапада, и на нашите читатели и зрители? Първо, какво да си пожелая? Естествено, здраве.
на нас, работа на колегите в фирмата. За всички хора най-важното е здравето, най-важното е да имаш добро отношение с хората, най-важното е да си позитивен, най-важното да имаш добри мисли и добри причини да си добър. А най-добрата причина е да обичаш хората и да се съобразяваш с всичко това, което е около тебе, природата. Даже на лошо време е най-прекрасно и за всички пожелавам във всички тези моменти да имат прекрасни мисли. И още нещо, по Коледа стават чудеса. Нека да стане чудото и в нашия град, да има повече хармония, повече чистота, повече ред, да няма тези задръствания и най-вече да има много, много усмихнати и щастливи хора.